Тръгваме към Боровец. Там вече е същинския кеф. Аре, брат! Пале, бе, бе! Аре? Ако мога да запаля, бе, ако не, ще блъскаме. Какво да правим? Брат, закъсняваме. Е, какво да направя аз? Еми, трябва да стигнем по-бързо. Бе, освен да пусне самолетните двигатели, кажи. Аре, давай! Еми, излитаме, брат, какво да правя? О, чакай, ще да забравя най-важното. Най-важното, не сме пилоти с бе. Сори, иначе какви пилоти сме? Пишман пилоти. Брат, бокс на се, тръгваме. Хуа! 2909! 2909 за Самоков! Посока Самоков! Излитаме! Брат, каските! О, да! Зловещо е, брат! Ускорай, то ме бачка! Дръж се! Излетяхме, брат! Здравейте, приятели! Банчо! Охо! Как е, Банчо? Добре! Как сте? Супер! Ти? Ей, добре, да помага. Тук и така. Здрасти от мене! Пихме, хапнахме с Банчо. Сега е време той да ходи. Къде ще ходиш? Е, към нас ще ходя. В императо ще ходя първо да видим какво става хора, пак това е Гризман. И след което ще ходя към нас, трябва да снимаме пак опани да качваме. А, така. Ето го и Рубър. Актьорчето. Абе, къде така, е стата? Къде е 422? Те си брат някакъв тъшак с нас. Наре, в другия хотел, но те. Абе, не е на по-порово. Сигурно си, че трябва да сме на по-порово. Брат, да не ви престара се да те разкачам, а? Остава тук. Абе, тук е много високо, тук не виждам стая. Мале, да. Не. Тук нещо става. Не е тук. Еми, че това трябваше да е 420. Еми, ще спиме в коридора. Ето е. Ето е нашата стая. След 1 километър и половина. Това е в другия. 2000 years later. Това е в другия хотел. Къде е 429? Ето това е, майка. Кажи здрасти на моите хиляди милиони фенове. Как си? Добре, чакай. Чакай, че падам, Лили, не, стои бе тежко. Чакай да ще колоса. Ти си машина. Машина? Къде е това, че ти? Давам същото, че е. Но виме за какво става въпрос. Ето го, баща ми. Кажи здрасти на милионите ни фенове. Милионите? Иска да ме бие. Ще го съда. Здрасти. Ето е и шоумен. Шоуто започва 16:30 до 9 часа. Обаче, ако няма дискотека, аз ще правя дискотеката. Кази, бе, назвацва, бе! Назвацва! Кажи нещо? Това? Това? Виж, писам номер едно. Номер едно. Ето го и брат ми. Хайде, снимали. Е, трябва да снимам. Кажи здрасти на многомилионната твоя публика, защото те те знаят всички. Да, Витория, къде си бе, спа играч. Бонджоро, бонас. Признам си, че не успях. Бенвенуто, торгаци. Той стига, бе. Ей, ще пребиваме Букук. Чао, тук се. Това е пиян. Котка. Уау, е бразилското лос. Португалски, брат. Ти не знаеш къде си. Брат, къде е бразилия, къде е португалия.
Мебе-мебе. Азра. Мара бе, събуждай го тоя, брат, изтая бе! Щастни! Как си му удари тъпана? Удре, би! Аре, стая, бате, какво ли ста? Битката на равна, битката на равна, точно на деле! Нокдаун, нокдаун! Дънките, това са ония дънки, бе, човек. Аз ти казах къде са. Не, не ти казах 10 пъти, че ги намерих. Не ми казах. Писах ти съобщение. Не съм чел. И обувките си виж, и джапанки. Ачо! Ачо! До края на представа ми се струва, че има някакъв. Че има пити. Дано не съм аз, дано не съм аз. Време е да завършим тази агония, този клип. Здраве, лека нощ. Лека нощ от мен. Аре бе, да си играеш.